Здравейте, хора! Днес мисля да играя играта Shining Crowns, препоръчана от вас. Добре. Петица сливи. Кът за начало, добре. Мисля да я започна на 1 лев врътката, като по този начин аз си загрявам игрите. Леко да я загрея. Като после мисля да си поддържам ниските залози. Около 40-50 стотинки, не мисля да я давам повече. Знам, че повечето от вас, между другото, загряват игрите на нисък залог, после ги качват. Четворка има ли? Има, добре. 13-50 стотинки е супер. Знам, че повечето от вас загряват игрите на нисък залог, после го покачват още повече и така, докато стигнат до по-висок залог. Но тъй като аз мисля днеска да си играя на ниски залози, 40-50 стотинки мисля да играя тази игра, когато играя по този начин, първо си загрявам играта на по-висок залог и после вече си смъквам ниските залози. Не знам дали е правилна стратегия, но така съм си измислил. На мен така ми дава и така мисля да го направя, пък ще видим дали ми е много правилна стратегията. Започнахме с баланс 65 лева, като мисля да играем докато ми свърши баланса или докато кача баланс с някаква сума, която мене ме устройва. Ще видим какво ще стане. Който не е играл играта, обяснявам, чакаме корони. Короните са лаудове. Колкото повече корони, по-голям шанс за печалба. Цаката е да ни върже някоя линия с хубав символ, грозде, диня, седмици. Дай Боже да видим пети с седмици. Още ги чакам, още не съм ги видял. Или чакаме петица доларчета. Ще видим какво ще бъде. До сега играта вече леко дигнахме баланса, което ме устроива идеално. Така. Днеска мисля да ви разкрия една моя малка тайна. То не мисля, че е тайна, но тъй като постоянно много от вас ми пишат и ме питат един и същи въпрос, който сега като цяло май не съм давал отговор на него. Защото в смисъл не мисля, че е важно, дори не мисля, че е нужно, но както и да е, мисля да ви отговоря на въпроса и това е... Много хора ме питате колко пари изкарвам на месец от онлайн казино игри и колко пари губя. Ако трябва да съм честен, колко пари губя и колко пари изкарвам не следя. Като цяло не искам да следя. Не, загубите определено си ги следя, тъй като аз си работя на схемата разумна игра, както може да се, ако може да се нарече. Аз съм си измислил сам за себе си моята разумна игра. А тя е, че примерно на месец залагам 20% от приходите, които аз получавам. От смисъл и аз ходя на работа като всеки нормален човек. Онлайн казино игрите и канала съм и общо взето за забавление. Нещо, което да се занимавам в свободното си време. Загубите са ми наистина 20% от приходите, които получавам, от заплатата, която получавам. Повече от 20% от това, което изкарвам. Добре. Три звезди и лилави, супер си е. Повече от 20% от това, което изкарвам, не го давам за... защо няма още един де? Аре де, бяхме на един лев. Добре, 3-4 лева, дигнахме малко. Още една диня да имаш и горе, ще стане супер. Чакайте, че хем говоря, хем си гледам играта, докъде бях стигнал. Това де, казвах, че 20% от заплатата си давам за онлайн казино игри. На мен това ми е лимита, такъв лимит аз съм си поставил и такъв лимит мен не ме ограничава по абсолютно никакъв начин в живота. Гледам тези 20% да не ги прекрачвам. Да кажем, ако тези 20% ги изгубя в началото на месеца, до края на месеца спирам да играя. И си почивам, докато вече не получа следваща заплата. Примерно. Но... Не знам. Аз так... добре. Така бе, петица дини. Супер си е. Играта доста добре си плаща. Това ми е моята схема за разум... Аре, нареди ги още малко да ги видя един път тези седмици, де. Тя па се разцепи.
Не мога да си продължа разговора. Това си е моята схема. Ще се радвам, ако вие имате някаква такава схема на разумна игра, която вие сте си измислили, да я споделите долу в коментарите. Също ще ми е интересно, ако колко печелите, колко губите, имате ли си някакви лимити, сложили ли сте си. Коментирайте долу в коментарите, ще ми е приятно и ще ми е интересно да слушам вашите правила на игра. А относно това колко изкарвам, това наистина вече не го следя. Въобще не знам колко изкарвам и дали изкарвам изобщо нещо. Имам си едно правило, което за печалбите. Имам си едно правило, което си спазвам. Ако спечеля някоя по-хубава сума и по-добра сума, винаги си купувам нещо за тази сума, която съм изкарал, защото не искам да връщам парите обратно. Сега ще ви дам пример с един от последните клипове на играта Jamming Jars. Както ако сте гледали клипа и ако знаете, и както знаете, там изкарах, мисля, че с катера ми даде 1000 лева някъде беше, около 1000 лева. С тези 1000 лева купих си последния iPhone, тъй като горе-долу имах нужда от нов телефон. Не че особено имах нужда от нов телефон, но нещо исках да ги вложа с пари, исках да ги изхарча, просто е така, за да си купя нещо и тези 1000 лева не исках да ги връщам обратно в казиното. Та това ми е другото основно правило, изкарам ли нещо, веднага го изхарчвам. Тъй като наясно съм, че с течение на времето парите горе-долу се връщат, а определено искам аз да не ги връщам. И това е. Това са ми малки тайни на игране на онлайн казино игри. Ако вие имате такива тайни, както казах, споделяйте ги долу в коментарите. Оф, нещо май много се разприказвах, я да взем малко си... добре, четворка! Що така малко пише тази четворка? Тя е на 4 оценки, верно, ма дината писа много по-добре. Аз очаквах нещо малко по-така. Играта определено е стабилна, държи ме. Мисля, между другото, на 145 лева да я махна. Ама не, още малко ще поиграя. Но като цяло, ако пак върне баланса на 145, мисля на 145 да взема да я махам. Почнахме с 65 лева, в момента сме 145, имаме 80 лева печалба. Като цяло мисля да си ги взема и да не ги връщам повече. Ама ще пробвам още малко, защото играта си дига. Вземе, дигне още. Да видим какво ще стане. А или да взема на... ако дигне пак на 145, махаме изобщо, няма да се занимавам повече. Все пак 80 лева на нисък залог, с 80 лева няма какво да ги... сигурно сега много от вас хората... Ви е смешно, ако ще, защото между другото много от вас съм забелязал, че харесвате клипове на високи залози и когато някой играе на нисък залог, ви е някак смешно, да. Но не знам, аз според мен всеки има правото да си играе на какъвто иска залог. Никой не упреквам, че играе на висок... Никой не упреквам, че играе на висок залог, никой не упреквам, че играе на нисък залог. Всеки да си играе на какъвто иска залог и според мен е... няма нужда от тупреци, кой на какъв залог играе. Има много хора си играят казино игри за забавление, както мене. Има много такива, които се пробват да ги играят за... да изкарат пари, което според мен като цяло не мисля, че е особено възможно, но всеки си има някакви цели в игрането, така че не опреквам никой за нищо. Според мен на 45-я махам вече, наистина. Не, ще направя една врътка. На 45 сега дигна ли ма? На 45 наистина я махам. Вече го казвам за трети път, но не наистина. Вече на 40... Чакай да ви има още една врътка. Айде, то пък не ще да ма... Айде последна. Айде още една, айде. Държи играта. Тейба. На 145 наистина я махам, айде. Дигна ли ма? На 145 махаме. Не ма... Вече няма да се такова. И между другото, всеки път, когато
си кажа на еди, какво си махам, всеки път продължавам да играя и накрая вземе ме смъкне и си изде парите, но не. Дигна ли ме сега пак на 145, наистина я махам. Нещо говорих, ма какво говорих. Днеска съм доста разговорлив. Пе, айде, дай нещо да стане 145, де. Що пък съм зафанал за 145, а не я маха за 140? Чакай, сега ще видим какво ще стане. Играта, между другото, е доста заебяваща. Като цяло, аз съм учуден. Играл съм и преди това, както знаете, няколко пъти. Но не съм бил особено очарован. Но сега играта си доста си държи, дава си дори. Добре. Shining Crowns определено ми харесва като плодова игра. Както знаете, не съм фен на плодовите игри, но тази определено ми е готина. Така. О, готово. 145. На 145 се махам и си тръгвам. Беше ми приятно. Хора, абонирайте се за канала тук отляво. Отдясно може да гледате останалите ми клипове. Скоро, както знаете, очаквайте още клипове и това е от мене. Хубав ден и успех на всички!